Здравейте, аз съм Dark Rider. Това е първи епизод в Too Legit на Skyblock и през този епизод ще ви разведа из Skyblock, ще ви покажа айтемите ни, кои хора сме на Айланда, сървъра ще го рекламирам и така. Да започнем от долния етаж, където е нещо като къщата с честове. Тук имаме полшанки, не знам откъде. Дърво, ценни айтеми, тази риба не знам защо е тук. Дърт, малко е, долу го ползвам, после ще ви покажа. Айтеми от мобове, перли. Така, опа. Това. Музикални дискове доста събрахме от спаунерчето горе. Моркови, ферма за моркови и за картофи. Да. Тук за Мелани Пъпкин. После ще ги обирам. Сега да ви покажа. Ферма за кокошки. Да. Събираме яйцата и може да ги хвърляме за малки. Да. И тук имаме стена. 4 човека сме. Кон се спауна. Опа. Нищо. И го заградихме на едно такова място. Това ще го махна после. Понеже правехме мисията Homeowner. Enchantment Table. Bookshelf купихме от Chop. Ето. И Enchantment Table ние си го направихме. Ферма за Sugarcane. Ние вече не я ползваме, понеже сега не ни трябва Sugarcane. Ферма за кактуси и нея не я ползваме. Ето тук има по 10 дърт, където си засаждаме саплинги. Тук са 8, 2 големи. И си чупим дърветата. Тук ловим риба. Тук има други големи дървета. Недър портал. Да, Coco Beans. И това долното ниво, мисля да го запълня цялото с дървета, като за сега така се е получило. Те се спалват малко тук. И не е добре да скачам на този ендермал с брадва, но нищо. Ох. И така. Това е като изцяло скайблока ни. 4 човека. Христо 999 е онъра. Т.е. той е създал Айланда и ни е поканил. Мисля, че това е всичко. Никой от Айланда не е онлайн. Това бях аз, Dark Rider. И